Аз ходих после да си взема и не можах да намеря за тук и за там. Да. Чакай ма жена. Чакай сега, как... Преди да подреждаш, ще дадеш на човек отпред Ще дам чиника, спокойно. клизинки и така. Така да го подреда, че да... Всеки да... Не се иска в две да слагам... Това го сложи на малко настрани, че е сладко много. Кой ще си вземе най-напред сладко? О, сладко. Чакай сега. Навсякъде пъплат хлебарки. Той в кухнята е напръскал навсякъде и едно такова шише рай го е таковал и припаднал от това. Значи ужас му е станало зле и се задъхал и кашлял. Херсония. И фирма колко ви вие сина? 20 лева. Ако вземе, на квадрат. Не. На мен ми е казала, че трябва 3 часа. Еми толкова. Горе-долу. Това се я прави майка ти. Не, отдавна не. И мене ще ме фане при втория удар. Айде на здраве! Аз с кола. Здраве! Ти клип ли правиш? Да. Чакай, не съм. С тебе не съм. А с тебе чукаш? С тебе, да. Айде с всички да се чувам, все такива поводи да има. Да. Всичките да ме викате по такива поводи. Да се събираме. Аз взех да прихващам и с другата ръка трепе. Стига бе. Не ти казвай, че... Кой ти